днеска едно такова флуидно всичко и това е супер, но трябва да поддържаме ритъм някакъв, защото има много номера. Добре. Мала тук не? Не ми добре. Аз тук знаех, че има и просто. Яшка, стенка бъде, ще можеш там да... Приятели, преди да чуем тези прекрасни неща, моля Ана Иконова да дойде да каже малко нещо, защото вчера представихме чрез Веско Ангелов картините, но днес тя лично ще ги представи. Тези не картини, това е акварели. Малко да кажеш и ти нещо за тях. Специално, след това ще обявим отделно перформанса, който е без Веско. Не, то се чува. Ами, последно време е в темата за човека и както и е паралелната тема, много съм вдъхновена от един български художник, казва се Никола Маринов. В началото на миналия век той е излагал по цяла Европа. Крайните акварели са като маслен живопис. И така започнах да разучавам тази техника, но тук специално исках да покажа двете страни на акварела, тежката му част и леката му част. И това, което е най-ясно за мен е, и което най-ме вълнува, главата, изображението на главата и състоянието на човек. Това беше, оттам стартирах тези портрети. Каква ще има съдбата от тук нататък? Ами, сега ще има допълнителна работа по тях. Ще се изградат фигури. Това не е финалната. Ще се изградат фигури и ще станат съвсем други композиции, но на тази основа. Значи, виждаме нещо в развитие, нещо. Надявам се, да. Супер, аз това споделих, че така и от тебе, и от Николина, понеже доста участие сте имали и някакси това така поредна изненада, което е супер, нали, че има различни неща. Ами, благодарим ти. Благодаря за участие, Ана Иконова. Така, а ние...